често Елизавета Назаренкова от Узбекистан. Всъщност тя е рускиня. Доста дълги години се състезаваше за Русия. Аз също съм играла, докато се състезаваше за Русия. От тази година вече има узбекистански паспорт и се състезава за Узбекистан. И веднага дигна нивото на отбора на Узбекистан. До толкова, че две състезателки от Узбекистан ми направиха впечатление и двете могат да направят доста сериозен отбор за световното първенство.